16 април 25 година е първият ни ден за обиколка в фантастичната столица на Тибет, Лхаса. Вчера кацнахме ранния следобед на летището Лхаса с полет от Пекин и имахме около 20 часа за аклиматизация, защото на 4000 метра нещата стават много тежки. Тази сутрин започваме с много приятна, хубава разходка в летния дворец на Далай Ламите, Норболинка. Вътре не може да се снима в двореца, затова репортажа ми е от входа на летния дворец, като от двете страни на входа има митични фигури, които са много характерни за Тибет. Това е така нареченият снежен лъв, снежното лъвче, снежната лъвица. Като тя е символ на Тибет, символизира бялото, символизира снега, леда, високите планини, зеленото, природата, дърветата и всички златисти украшения. Затова показва, че това е много важно животинче. Митично, снежни. Тъкът му в митовете и легендите всевъзможни свръхестествени, може да скача от един връх на друг връх. Смел, храбър герой. И характерното снежен лъв има не само в Тибет, има и в други буддистки страни, но за тибетското снежно лъвче е характерно, че той е двуполово. Има женско лъвче, лъвицата, има и мъжки лъв. Ето е женската лъвица с малкото лъвче, което е в лапите им. Това е снежната лъвица и мъжкото лъвче, което е с топка в краката. И така, кратко въведение към митичния, фантастичния Тибет. Ние вървим по нашата програма и след обед ни очаква зимния дворец на Далай Ламите, двореца Потала. Поздрави от Наско Тибетски! А 16 април е и нашия ден за изкачване, поклонение, посещение на най-големия дворец будистки. Това е двореца Потала, който функционира като лятна резиденция на последните 7 Далай Лами, включително сегашния Далай Лама, който напуска в изгнание 59-та година, когато Китай анексира и окупира Тибет. Именно до тогава, от 1645 година, започва строителството на този голям дворец и строителството само 8 години е продължило, защото са използвали каторжен труд. Това е било много тежко мероприятие и от тук има чудесна панорама към новия, стария град на Лхаса, столицата. Около 1000 стаи има, 13 етажа, 200 метра денивелация, над 320 стълби, изкачване и още толкова спускане. Надморска височина, около 4000 метра надморска височина, но всички сме подготвени в груп с групата. Всички имаме кислородни маски, поне за днешното мероприятие, въпреки че вече минаха около точно 24 часа, откакто сме кацнали, без да имаме някаква тежка програма за аклиматизация. И това не е най-тежкото мероприятие. Около 2 часа катерене. Аз си взимам порцията кислород.
Land of monastery, free land under the sky. Love in universal understanding. Вътре в един от многото междинни вътрешни дворове в дворцовия комплекс Потала, който на времето в средните векове е играло. Далай ламите са имали освен духовна сила, те са имали и политическа власт. Тази традиция води от 7 век, когато монголците на Чингис хан завладяват тук, подчиняват всички племена около високото плато Тибет. И тогава монголците, уважавайки, те вече са будисти, уважавайки техния духовен водач лама на Тибет, му дават допълнително име Далай, което на монголски значи океана, т.е. лама значи велик учител, т.е. великият учител, голям и дълбок колкото океан, и му дават да управлява Тибет като полувасално княжество. И оттам води началото на Далай Лама. На практика това се счита за начало на едно феодално теократично общество. Феодално-теократично общество. Тук някой иска да се снима с мен. Hi. From where you come from? China. Иска да се снима с мен, И така. Ние си продължаваме. Тук минахме стълбичния комплекс. Тежичко. 1-2 етажа. Сме минали. Общо са 13 етажа. Сега влизаме тук в това крило и нагоре зали за молитва. Тук са били администрацията и в Белия дворец с белите стени е била администрация. Червения е духовната власт. Там са храмовете, там са религиозните институции. И така, аз си поемам кисура.
Tasmahi bhutani samita sambe mintang karota manusia pajaya divacaranto caharanti baling tasmahi nirangkata ampamanta yang kinci bintang idwahorang wasanggi suayang ratanang panitang nano samang anti tatagatina idam pibunde ratanang panitang itina sancena suantiyoto Hayang wiragang amatang panitang yadandaka sangkya muni samahito natina dhammena samanti kinci idampi dhamme ratanang panitang itina sancena suantiyoto yang bunda sento pariwanna isucing samadhimanan tarikanya mau samadhinatena samuna vinjati idam pidammi ratanang pani. Hello. 17 април 25 година с местния екскурзовод Чамба от Лхаса в Тибет сме на обиколка на един от големите манастири, манастира Дрепунг. И именно тук е нашата обиколка. Сега влизаме в големия церемониален дворец. Нашия гид се казва Чамба, което на езика на Тибет значи бъдещия Буда, Майтрея. И така си говорим за будизма, за различните школи и върви нашата програма. И така, тук има чудесна панорама към 6000-ниците, които граждат от всякъде Лхаса. И отново сме на над 4000 метра надморска височина, но нямаме толкова екстремни стъпала, както в двореца Потала. Но все пак се радваме, че сме в един от големите манастири на последовател школа в тибетския будизъм Гелуг. Като тази школа, към нея принадлежи сегашния Далай Лама 14. Ето. Поздрави! Тук тези скали, които виждаме, тези скали са много характерни и са свързани с така нареченото небесно погребение. В ден днешен тибетците все още практикуват това погребение. И какво значи то? Остават трупа на такива високи места, където има лешояди, има специален гробар, който транжира човешкото тяло, оставят го там и с него се хранят лешоярите. И това е много характерно за целия Тибет, като това се нарича небесно погребение.
само местните тибетци. Тук го практикуват, но тук, понеже от другата страна на склона има циментова фабрика, направена в ново време, сега тук ги няма лешоядите, те са нагоре по върховете на други места, затова сега ходят на други места и там се прави това небесно погребение. Тук няма практика и традиция да се погребват в земята, защото от екстремния суров климат той трупа не може да се разложи. А кремирането е скъпо. В същото време изисква много дърва. Само най-висши лами се кремират, а далай ламите се балсамират и се поставят в ступи. Но просто обикновените хора, включително и съвременните тибетци, масово практикуват небесно погребение с лешояде. Това е много типично. Звучи ужасяващо, ама дали твоя труп в земята ще храни червеите или ще храни лешояди, каква е разликата, френд? Дали ще храниш червеи или лешояди? Това е главната улица в стария град на Лхаса, Борхор. И тук тя всъщност е кръгла улица под формата на кръг. И тук всички богомолци, местни, дори правят обиколки по този кръг, защото в средата на него се намира големия храм, един от 6 век. Това е най-ранният период, в който тук започва да се разпространява буддийската религия. 6 век. Тук тази вечер сме тук на панорамната тераса в един много старинен, много автентичен тибетски ресторант. Макеаме се казва. И неговата история, той е исторически, защото шестия Далай Лама е много необикновена личност. Той не е типичен духовен човек. Обичал е вечер да се облича като обикновен мирянин, да се разхожда по улиците, ходил е по заведения и това е едно от неговите любими заведения, където тук в този район той е срещнал и се е влюбил в една дама дори. Той е бухем. Пил е вино, доказано е това и затова този исторически тибетски ресторант носи името на любимата, в която се е влюбил, Макеаме. И така, нашата туристическа програма си върви. Сега имаме малко свободно време и след това ще вечеряме в Макеаме. Поздрави от Лхаса. These are two monks from Lhasa. Lhasa. Which monastery? Monastery. Sera, Drepung. Drepan. Monastery Drepan. Tomorrow
We are going to visit Drepung tomorrow. My group. I am group leader. Good. We are going to visit Drepung. You are looking for me to visit the monastery, Drepung. Okay. Thank you. See you tomorrow. Спирате, искат да се снимат с тебе, като имаш така европейска външност, нали? Западна, откъде си? Знаем България. От кой манастир се ги питах. И то се оказа, че това е манастир Дрепунг, където утре сутринта преди обед сме там. И аз им казах да си гледате за мене там, да си направим и там снимка. Тук е един от най-старите и главни храмове въобще в Тибет. Той е от 6 век. Разбира се, той е разрушаван много пъти, след това е дострояван наново, но от 6 век, когато е първата вълна за налагане, разпространяване, популяризиране на будизма в Тибет. Това го прави и първият владетел, обединител на тибетските княжества, Тресок Децен. Той се зачита като бодхисатва, много велик учен, и той е построил и този Джокханг, този много стар храм от 6 век, той е построил и двореца Потала. Затова се счита за един от великите тибетски владетели. Поздрави от фантастичната оаса в митичния Тибет. Скоти гривна, тук е ваджрата и тук на тибетски много популярен поздрав Ташиделек, който е много такова популярно пожелание, само че още не мога да го науча на български. И така, ще ви цитирам отново тибетското пожелание Ташиделек. Чао за сега! В момента е 3 часа след обед в манастира на Червените рози в Лхаса, манастира Сера, който е от тибетската будистка школа на Гелук, която е школата на Далай Лама. И в момента те имат урок по риторика и по нравствено-философски спорове, за да могат да бъдат убедителни. Като идеята е, единия монах задава някакъв провокативен въпрос на другия с жестове, с другия му отговаря, след това другия го провокира пак нещо. Като интересното е, че споровете са не само на религиозна тема, но и на философска, нравствена, всякаква, може за астрология да спорят, за какво ли не. Това е много важно и много характерно за тибетската школа Гелук, да имат добра риторика, да могат да се изразяват, и затова това са едни от най-така престижните манастири не само в Тибет, в целия свят. В ден днешен тук живеят около 520-30 монаси и всеки ден имат при хубаво време такива уроци, упражнения. Поздрави от манастира на Червените рози, Сера. Om
Вече е време за бира, след като туристическата програма в Лхаса, 2 дни пълна туристическа програма беше изпълнена и точно тук в центъра на Стария град при храма Чокханг е време за бира Лхаса. Поздрави и на здраве от Тибет!